Обикновено, като се моля за хора, които имат нужда да имат деца, искат да имат деца, аз, честно да ви кажа, почти не се моля. Просто активирам вярата им. Бях казал, ако някой от вас има нужда да имате деца, дълго време не сте имали, и мисля, че излязохте няколко души, нали така беш? И сяхме пари в тях, ако не се лъжа, и казах, идете да купите дрехи на бебетата. Направяха го чрез вяра и сега в момента гледам коремите. Виждате ли, когато хващаш вярата, неща се случват. Когато хващаш вярата, неща се случват. Можеш да се молиш 3 часа и половина. Или цял ден да се молиш, някой да получи деца и нещата не се случват. Което говори, силата на вярата не е в многото говорене на молитвата, а в активирането на вярата. Просто иди да купиш дрехи за бебето. Отиваш с вяра, купуваш и те идват. Може ли да отдадете слава на Господ за това? Аз бях ви казал да ми се обадите, когато това случва, обаче вие не го направихте. Аз дойдох и чак сега разбрах. Добре, може ли да прославите Господа? Кажете нещо, кажи: Господи, благодаря ти. Благодарим на Бога за чудесата, които върши в нашия живот винаги. Благодарим на Бога за това отново благословение. Благодаря, благодаря. Успех. А може ли да се молим за тези бебета? Чуйте ме, не е само да бъдат бремени и да раждат, децата да живеят съдбата си. Амин. Децата да живеят всичките си години. Амин. Чуйте ме, ще говоря много важно слово тази вечер. Защото, за съжаление, мнозина християни напускат земята преждевременно. Това е проклятие. Всички трябва да живеем годините си на тази земя, годините, които Бог ни даде. Амин. Може ли да насочите ръце към тях? Мам, ела за малко горе. Айде. Може ли да насочите ръце върху утробите им? Господи, знам, че бебетата ме чуват. Бебета, знам, че вие ме чувате. Изговарям слово върху вас. Да живеете съдбата си. Амин. Да живеете годините си, дадени от Бога. Никой от вас да не умре преждевременно. Амин. Всичките години да живеете. Амин. Да носите радост на семейства си. Амин. Господи, употреби ги. Амин. Употреби тези деца, които ще се родят. Амин. В името ни са за Твоето царство, за Твоите еклесия. В мощното име на Христос. И всички да кажат амин. Амин. Дайте мощно ръкопляскане на Господа. Благодаря ви. Може да седнете. Искам фокусът ти да бъде Христос. Искам фокусът ти, казах, да бъде Христос, не Илия Панов. Издигни ръце и кажи: Святи Души, на това място те издигам. Скъпи Исус, на това място те издигам. Кажи: Небесни Отче, на това място те издигам. Ти си моят фокус. Не Илия Панов. Кажи: Ти си моят фокус. Издигам те на това място. Благославям те на това място. Прославям те на това място. Да дойде Твоето царство на това място. Да бъде Твоята воля на това място. Благославям те. Кажи: Душе моя, силно го кажи: Душе моя, благославя Исус. Прослави Исус. С начинът ми на живот. В името на Исус. Без значение, душа моя, как се чувстваш, искам да хвалиш Бога. Защото аз ще продължа да го правя. В името на Исус. Кажи: Аз и моя дом ще служим на Господа. Ни едно оръжие, скроено против мен и моя дом, кажи, няма да успее. Кажи: Няма да успее. Отхвърлям всяко чародейство, магиосничество, бедност, болест, смърт, вън от живота ми, в
В името на Исус. Всичко това, което Бог има за мен, ще го живея. В името на Исус. Не ме интересува какво казват докторите. Аз съм изцелен. Преди 2000 години. От делото на кръста. На моя Исус. Моя Господ. Кажи, не ме интересува. Кажи го силно. Не ме интересува. Как се чувствам? Аз съм праведен. Направен праведен. Сякаш никога не съм се грешавал. Така че аз като праведен ще живея. Не чрез чувства, а чрез вяра. В Христос. Вярата, която идва от моя Господ. Чрез слушане. Словото идва в духът ми. Вярата ми се надига. Сърцето ми се изпълва. С Божието Слово. И с духът на Господа. И устата ми прелива. И започва да говори. Това, което е в сърцето ми. В името на Исус. Така че, святи душе, действай в живота ми. Води ме там, където искаш. Издигни Исус в живота ми. В мощното име на Христос. Кажи, изпращам слово. Върху моите врагове. В името на Исус. Стойте далеч. От моя живот. Кажи, бедност. В името на Исус. Разрушавам делата ти. Стой далеч от поколението ми. Кажи, болест. Проклиням те. Изсъхни. Напусни тялото ми. В името на Исус. Кажи, смърт. Рано е да дойдеш в живота ми. Стой далеч от живота ми. Кажи, ще живея всичките ми години на земята. Дори Бог ще прибави години в живота ми. И живот в годините ми. Така че ще прославя Господа с всичките си години и дни на земята. В името на Исус. Кажи, аз и моя дом ще живеем за Господа. Аз и моето семейство. Няма да се развеждаме. Няма да се разделим. Няма да се изневерим. Ще живеем за Господа. В името на Исус. Ще бъдем силни, за да бъдат враговете ни слаби. В името на Исус. Благодаря ти, Святи Дух, че ме направи глава не опашка. Ти изпращаш Словото си и ме изкарваш от ямите, в които лежа. И възстановяваш живота ми. Кажи, ще ми бъде добре. Издигни ръце и кажи, ще ми бъде добре. Ще бъде добре на семейството ми, на децата ми, на снахите ми, на зетовите ми, на внуците ми, на комшиите ми, на църквата, кажи, на града ми, кажи, ще бъде добре на Перущица. В името на Исус, кажи, градът ни ще ни се променя. Кажи, ще се променя градът ни, ще се възстанови градът ни, ще прослави градът ни Господа. Ако го вярваш, отдай ръкопляска на Господа. Ако го вярваш, казах, отдай ръкопляска на Господа. Знаеш ли, че между другото, колкото е твоето ръкопляскане, толкова е твоето вярване. Колкото е твоето ръкопляскане, толкова е твоето вярване. Ако вярваш много, много ще ръкопляскаш на Господа. Ако вярваш малко, малко ще ръкопляскаш на Господа. Кажи, това е за теб, Исус. Ръкопляскай, кажи, Исус, това е за теб. Кажи, не за Илия Панов, кажи, това ръкопляскане е само за теб. Мощно, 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 кажи, само за теб. Кажи, само за теб. В името на Исус. Има ли тук на това място хора, които имате проблеми с болести? Само те да издигат ръце. Вземи тази ръка. Чуй ме добре. Ти си създаден по образ и подобие на Бога. Май не ми вярваш. Ти си създаден по образ и подобие на Бога. Бог е умножил себе си в тебе, като е сложил духът си в тебе. Чуй ме, това, което Бог може, и ти го можеш. Ще кажеш, какво? Не ми ли вярваш? Бог създаде Адам, сложи духът си в него и каза на Адам, сега ти наименувай животните.
С две думи, вече можеш, понеже духът ми е в тебе. Така че Библията казва на повярвалите в моето име, демони ще гонят. Помните ли? Колко от вас вярвате в Христос? Може да гоните демони. Може да положите ръце върху болните да бъдат изцелени. Ти вярваш в Христос, така ли е? Сега вземи тази ръка и сложи я върху тялото и там, където имаш проблем. Сложи я там. Затвори очи. В името на Исус проклинам всяка болест. Казах, проклинам всяка болест. Тумори да изсъхнат, ракове да изсъхнат, да изчезнат от тялото ви. В името на Исус изговарям съвършено изцеление върху тялото ви от делото на кръста. Изговарям съвършено изцеление, казах, от делото на кръста върху тялото ти. Заповядвам нормално кръвно налягане, 120 на 80 в името на Исус. Нормална кръвна захар, 5,5 в името на Исус. Нормален ритъм на сърцето в името на Исус. Между 70 и 80, нито по-малко, нито повече в името на Исус. Нормален ритъм на живот в тялото ти. В името на Исус проклинам диабети да изсъхнат в името на Исус. Телата ви да произвеждат инсулин в името на Исус. Изговарям в мощното име на Христос изцелени в очите ви. Тези, които имате проблеми с очите, в името на Исус изговарям изцелени в очите ви. Тези, които имате проблеми в бъбреците, изговарям изцелени върху бъбреците ви. Вие имате изцеление от делото на кръста. Аз просто само го освобождавам от делото на кръста и го изпращам върху телата ви. В името на Исус, направено е за вас преди 2000 години на кръста. Аз просто го взимам от делото на кръста и го изпращам върху телата ви. Докосни тялото си в името на Исус и чрез вяра приеми твоето изцеление. Казах, приеми твоето изцеление. В мощното име на Христос. Татко, благодаря ти. Издигни ръце сега и благодаря на Господ за твоето изцеление. И чуй ме, не чакай да бъдеш изцелен. Издигни ръце и кажи, аз съм изцелен. Не чакай утре да бъдеш изцелен. Изцелението е направено на кръста преди 2000 години. Просто се обърни и го вземи от кръста. И кажи, аз съм изцелен. Кажи, в името на Исус, аз съм изцелен. Чуйте ме, вашето изцеление, някой от вас ще го получи сега, някой от вас ще го получи по време на служба, докато си тук, някой от вас ще получи изцелението, докато си тръгваш към къщи, някой от вас ще го получи, докато си лягаш. Чуйте ме, изцелението идва, когато вярата ти се активира. Видяхте ли, тези жени получиха бебета, когато им казах, иди купи дрехи. Чуй ме, вярата ти ще освободи изцелението ти от делото на кръста върху твоя живот, когато го повярваш. Така че той е направен, Исус се казва на кръста, свърши се. Значи имаш го. Издигни ръце и кажи, имам изцелението. Кажи, в името на Исус имам го. Той няма да дойде утре. Той е направено преди 2000 години. Кажи, вече го имам. Просто е въпрос на вяра. Кажи, аз вярвам. Издигни ръце и кажи, аз вярвам. В името на Исус. Кажи, имам го. Имам го, в името на Исус. Тази вечер ще ви говоря много важно слово. Колко от вас сте преминали или преминавате, работиш, печелиш пари и парите изчезват. Работиш, не че не идват пари, идват пари, парите изчезват. Опитваш се да живееш добър живот, но нещо се случва. Купуваш си нещо ново. И то зимата се чупи. Не е нормално. Купуваш си нещо и то изчезва. Някой изведнъж ще те излъже за нещо и това означава, че ти краде финансите. Опитваш се да живееш добре, нещо ръчка семейството ти. Хора, това се нарича проклятие. Това се нарича проклятие. Тази вечер искам да говоря за това. Вярвам, че много ще ви благослови и е време църквата да живее изобилен живот без проклятие. Вижте, Исус казва в Йоан 10:10, крадецът влиза да открадне, да заколи, да погуби. Когато нещо ти липсва в живота, крадецът е влязал. И то професионален. Не говорим за човек, а говорим за дявол. Исус казва, крадецът влиза да открадне, да заколи, да погуби. Краде ти семейството, краде ти радостта, краде ти парите, краде ти живота, краде ти мечтите. Не може... Някой от вас не може да мечтаете. Някой от вас сте спряли да вярвате. Някой от вас, християни от дълги години, вече се съмнявате в Бог. Дали Бог ви чува? Някой от вас се казва, мисля, че е вече време да се върна назад, защото моля се, Бог не ме чува. Какво се случва? Това е целта на врага.
врагът се опитва, влизайки в твоя живот, да ти открадне вярата, а Библията казва, праведният чрез вяра ще живее. Краде ли ти вярата? Хич няма да му пука, че ще дойдеш на църква. Хич няма да му пука каква песен ще пееш. Даже дяволът заедно с тебе ще пее. Защото той е бил хвалител на небето. Той е специален музикант. Бил е де. Така че дяволът няма да му пука да дойдеш на църква. Той се плаши, ако вярваш, идвайки на църква. И тук не говорим да вярваш в Бога. Тази вяра е най-ниската, между другото. Да вярваш, че има Бог е вяра на нивото на демоните, понеже демоните вярват, че има Бог. Но аз ви говоря в момента за вяра, която активира живота ви. Както вярата на тези жени, като казах, без да се моля, не съм се молил, Господи, направи това или направи онова. Понеже обичам да предизвикам хората, дадохме пари, казах, идете да купите дрехи. И те активираха вярата си. И днес те са бремени. По същият начин. Чуваш ли ме? Трябва да активираш вярата си. Вярата идва обаче от слушане на Христовото Слово. Кажи от слушане. Какво ще стане обаче, ако нямаш ухо? Някой ще каже, бе, какво говориш, бе, приятелю? Две имам, нали? Би трябвало да кажеш, две имам. Само, че всички християни имат по две уши и не слушат Христовото Слово. Който говори, че не говори за това ухо, а говори за това ухо. Защото Словото, дори в момента, който ви говоря, може да влезе от тука и да излезе от там. Но Словото, което влиза тука, дава плод. Затова в Римляни 10:10, ако не се лъжа, там се казва със сърце вярва човек и се оправдава, с уста прави изповед. Но помните ли, когато Петър отряза ухото на слугата на първосвещеника и Исус изцели ухото му? С две думи. Опасността християни да режат уши е голяма вероятността. Днес има християни, чието уши са отрязани на мнозина. И не говоря за тези. Говоря за тези. А точно с тези уши ти трябва да слушаш Христовото Слово, за да дойде вяра. Каква беше целта да дойде вяра? Праведният чрез вяра? Колко от вас искате да живеете добър живот? Кажете честно. Някой от вас отива в Холандия, в Германия, Америка, Франция с добрият мотив да ти бъде добре, не е ли така? Но нека да ви кажа нещо. Ако Бог ти изпраща в чужбина, казах, ако Бог ти изпраща в чужбина, ще ти бъде добре. Но ако ти се само изпращаш, ще ти бъде зле. Затова вярата идва от Христовото Слово. Идвайки в сърцето, т.е. в духовното ти ухо, идва вяра, ти започваш да живееш тази вяра. Праведният чрез вяра ще живее. Затова целта на врага е да не слушаш. Затова отрязва уши. И той е професионалист по отрязване на уши. Искате ли да ви покажа как дяволът реже уши чрез християни? Ако не ми питат, няма да ви кажа. Така става. Нека да ви покажа как дяволът реже уши без вие да го осъзнаете. Колко от вас чувате някой да говори против някой друг християнин или друг пастор? Има ли такива или не? А, добре. 1984 година. Това е била годината на 13 януари, когато аз започнах да служа на Господа. Прави около 39 години. За 39 години много говорят против мене. И не спират. И вижте сега какво се случва. Не, не, не. Чуй. Когато дявол използва човек да говори, в момента за мен ще говоря, някой да не се засегне, затова слагам себе си. Когато дяволът използва човек, който и да е той, да говори срещу мене, на пръв поглед, казах, на пръв поглед изглежда, че атаката е срещу мене. Но вие се лъжете. Атаката е срещу всички вас. Сега ще ви кажа защо. За 39 години той не е могъл да ме спре. Който говори, че няма и да може. Аз много съм задълбочен в духът на Господа. На пръв поглед, атаката е насочена към мен, а тя е всъщност насочена към вас. С две думи. Не го слушайте! А, той е фалшив. Оп! Ухото ти е отрязано. С две думи сега ти от мен няма да слушаш слово, понеже словото докарва вярата. Сега разбрали, че вашите уши се режат, а не моите.
Видяхте ли, че атаката не е срещу мен, а е срещу вас? Ето защо ви казвам, че праведният чрез вяра ще живее. Но за да живееш тази вяра, трябва да има тази вяра от слушане на Христовото Слово. Но Словото идва чрез слушане. Кажи слушане. Слушане. Не с тези уши обаче, а с това ухо вътре в тебе. Така че атаката не е срещу определен служител, а срещу всички вас. Лъже ви, пазете се от него, сиреч, ушите ви са отрязани. Вижте обаче какво казва Исус в Откровение, 2 и 3 глава. Който има ухо, нека слуша, що говори Духът към църквите, с две думи. Ако на някой е останало ухо, защото много уши са отрязани, слушайте Словото. Какво ще кажете? Вау! Приятели, не можеш да живееш изобилен живот без вяра. Но не можеш да имаш тази вяра без слушане. И не можеш да имаш това слушане просто откъдето и да е, а само от Христовото Слово. Кажи Христовото Слово. Христовото. Кажи пак Христовото Слово. Христовото. Ето защо е много важно. Знаете ли, много ми се иска българите, ромите, турците, тези, които сте приели Христос своя личен спасител, Христос да се вижда в живота ви от сутрин до вечер, от януари до декември, ден и нощ, от понеделник до неделя, всеки ден, всяка нощ, Христос да се преобрази в живота ви. Но това, за да се случи, изисква се вяра. Изисква се слушане. Чуйте ме. Слушайте с Христовото Слово с вяра. И вярата ще ви изстрелва. И ви ще живеете. Амин. Нали ви попитах, искате ли да живеете? Да. Вяра, кажи вяра. Вяра. Кажи вяра. Вяра. Кажи вяра. Вяра. Която идва от Христовото Слово. Вяра. Ако го вярваш, отдай ръкопляскане на Господа. Амин. Така че, когато няма вяра от Христовото Слово, значи няма слушане. С две думи. Дай да го демонстрирам. Чуйте ме. Вижте какво ще покажа. Да кажем, че това си ти. И дяволът ти казва, не го слушай. Той е фалшив. Примерно, дяволът ти казва за Христос, че неговото слово не е истинско. Между другото, дяволът ви го казва. Колко от вас сте се молили дълги години за определени нужди и нещата се бавят, не се случват и ти си казваш, Бог не ме чува, или ме отхвърлил, или не ми слуша вече молитвите. Може би вече той не ме иска, по-добре да се върна назад. Не е ли така? Някой от вас да си признае. Не е ли така? Това е по същият начин. Когато не слушаш правилната личност, която е Христос, чиято вяра идва от Неговото Слово, ще направиш следното. Обръщаш се. В случая ще играе брата ролята на неприятела. Брат е брат в Господа, не е неприятел, просто пример давам. И от тук нататък, когато обръщаш гръб на Господа, на правилната личност, откъдето идва вярата ти, за да живееш, ти ще бъдеш отворен. Всяка лъжа да бъде истина за тебе. Всяка лъжа, която идва от Него, да бъде истина за тебе. И между другото, в тази част има множество. В онази са малцина. Затова Исус казва, пътя е широк и мнозина тръгват по него, но пътя е стеснен и малцина идват при него. Помните ли това? Пише във вашите библии. Ето защо. Приятели, ако слушате вяра от правилната личност, който е Христос, ще ви изстрелва към живот. Но ако не слушате слово от Христос, ще слушате слово от когото и да е и от където и да е, който ще ви забуди. И после се чудите, работя и парите не стигат, изчезват. Тука болест, там болест, там проблеми с полиция, съдилища, семейството ми едвам се клати, всеки момент ще се разведе и някои вече се развеждат. Нещо не е наред! Значи нещо идва в твоя живот от неправилна личност. Чувате ли ме? Благодаря ви, може да седнете. Много е важно кого слушаш. Защото ако не слушаш правилната личност, която е Христос, откъдето идва Словото и ти дава вяра и вярата ти стрелва към живот,
ще слуша всичко фалшиво, което донася проклятие. Кажете проклятие. За които ще говоря тази вечер. Проклятията в живота на християните не идват случайно. Има причина. Кажи на човека до тебе, има причина. Отворете си Библията. Притчи 26 глава, 2 стих. Притчи 26 глава, 2 стих. Както връбче в скитането си, както ластовица в летенето си, така и проклетия не постига без причина. С две думи, проклятия в живота на християните не идват случайно. Те имат причина. Чувате ли ме? Те имат причина. Мнозина от вас ще се видите в тази картина. И когато се видите, накрая ще дам призив за покаяние. Покаянието обаче не е плачене, приятели, а промяна на посоката ви. Ако искаш изобилен живот, правилната личност, която е Христос, откъдето идва Твоето Слово. Така че проклятия в живота на християните не идват случайно. Номер едно, запишете си. Проклятията, номер едно, идват поради грях. Яков 1 глава 15 стих. И тогава, когато страстта зачене, ражда грях, а грехът като се развие, напълно ражда ягоди. Смърт ли? Аз па ягоди. Понеже ми се ядат ягоди, изведнъж викам ягоди, може би. И тогава, когато страстта зачене, ражда грях, а греха като се развие напълно, ражда смърт. Я ми кажете, смъртта благословение ли е? Не. Говорете ми на български силно. Смъртта благословение ли е? Не. Значи е проклятие. Номер едно, проклетия идват в живота на християните. Номер едно, поради грях. Айде сега да видя. Още ли ще продължите да грешите? Ама, брате, хора сме, Бог знае, слаби сме. Чуйте ме. С тези слаби номера може да минете при комшиите, но не и при Господа. Апостол Павел казва, за всичко имам сила чрез този, който ме подкрепя. Колко от вас сте приели духът на Господа във вас? Издигнете ръце, приехте ли Христос? Имате ли духът на Господа във вас? Имаш сила. Имаш сила. Казах, имаш сила. Казах, имаш сила. Казах, имаш сила. Казах, имаш сила. Имаш сила. Ама какво ще кажете? На най-ман сила те пира в деба. Време е да спрем тия игри. Отново ще се повтарям. Колко от вас сте кръстени със Святия Дух? Духът на Господа е елваен на животът ви. Исус каза, стойте в Ерусалим, стойте в Пещера, в Перущица, в България и ще приемете сила, когато дойде върху вас. Колко от вас го имате? Имате сила. Имате сила. Казах, имате сила. Имате сила да кажете на всяка ваша слабост, силен съм в името на Исус. И да кажеш на всеки грях, стой далеч от животът ми. Кажи, аз съм под благодата на Бога. И греха не може да ме владее. Издигни ръце и кажи, слабост, заповядвам ти. Стой далеч от животът ми. Няма да минеш този номер повече в животът ми. Че съм бил слаб и че съм бил човек и че Господ, видиш ли, знае. Кажи, Господ знае и друго. Кажи, Господ знае и друго. Че е дал духът си в мен. И за всичко имам сила. Кажи, за всичко имам сила. Да се съпротивлявам на всеки грях. Може ли сега да издигнеш ръце ти, който пушиш? Издигни ръце, не се срамувай. Той знае, че пушиш, не се прави. Кажи в името на Исус, проклетия на цигари. Издигни ръката така, а не така. Чуй ме, колкото издигаш ръце, толкова ще спреш и цигарите. Събори този срам, бе. Издигни ръце и кажи в името на Исус. Всяка слабост на цигари, алкохол, наркотици, вън от живота ми! Издигни ръце и кажи в името на Исус.
Проклетие на алкохол. Цигари. Наркотици. Комаржиство. Всяка слабост. Стой далеч от живота ми. Изневяри. Прелюбодейство. Стой далеч от живота ми. Кажи в името на Исус. За всичко имам сила. Чрез този, който ме подкрепя. А кой те подкрепя? Тогава не дей да пееш. Сила дай, сила дай на твоята църква, Исусе. Ей, знам, че звучи мелодично. Нямам нищо против човека. Но имам против това, че е антибиблейско. За всичко имам сила, чрез този, който ме подкрепя. Но сила дай. Все едно упрекваш Бог, че още той не е дал сила на църквата си. Айде сега, ако не съм прав, изгонете ме. Знам как да си прибера в София. Чувате ли ме? Бог даде ли сила на църквата си или не? Сила дай. Още ли да дам? Тя е вътре в тебе. Чуваш ли ме? Сега разбрахте ли защо ме мразят? Защото бъркам франите на демоните, а те са в хората и те се активират. Той ти даде сила да обичаш, да прощаваш, да отхвърляш нечистота, мърсотия. Вижте, Словото на Господа казва, отхвърляй всяка нечистота. А част от нечистотата е наркотици, алкохол, прелюбодейство, порнография. Но нямам сила, Господ знае, слаб съм, така ли? Използваш думата слаб, защото искаш да минеш метър. Хора, грехът ще ви разбие живота. Проклятия идват в живота на християните поради грях. Номер едно поради грях. Грехът, нали, не ражда ягоди. Ако грехът ражда ягоди, казвам ви, вие ще бъдете най-големите бизнесмени да продавате ягоди. Кажи, за всичко имам сила. Разберете ме, нямам нищо против това, което хората пеят като сила дай. Разбирам да си човек, който още не си приел Христос, още нямаш духът на Господа в тебе и да пееш това нещо, моето разбиране, моето уважение, Господи, дай ми сила, окей? Но духът на Господа е в тебе и искаш още сила. Бог е излял любовта си заедно със Святия Дух, обаче има песни. Господи, дай ми любов, върни ми любовта. Все едно Бог е дал любовта си, после си я взе. И ти го молиш Бог отново да ти я връща. Играем си на игрички. Бог е излял любовта си в теб, защото с твоята любов не можеш да обичаш хората, само с неговата можеш да обичаш хората. Така че кажи, за всичко имам сила. Чрез този, който ме подкрепя. Значи имам сила да се откажа от всеки грях. Защото живея под благодат. Кажи, живея под благодат. И той ме поддържа с тази сила. Кажи, имам сила. Духът на Господа е в теб. Той те прави силен. Номер две, защо проклятия идват в живота на християните? Поради лъжа. Сега, аз не казвам, че християните лъжат. Само света, нали така? Няма християни, които да лъжат. Само невярващите. Айде да кажете, но амин поне така да бъде. Ама не е така, нали? Да, затова се смеете. Християните, за съжаление, си позволяват услугите на демоните и затова са отворени за проклятие. После се чуят, ама защо парите изчезват, защо семейството ми е ударено с болести, защо се развеждат, защо се удрят неща в живота ми. Отворена врата в живота ти за най-малкия грях. Честито проклятие. Не ви казах, ако не слушат от правилната личност, ще слушат от грешната, която ще ви докара грях след грях, проклятие и проклятие ще донася смърт, бедност, болести, проклетие и така нататък. Проклятие идват също поради лъжа. Деяние на апостолите 5 глава от 1 до 5 стих. Знаете историята. Един човек на име Анания с жена си Самфира продаде имоти, задържа от полученето съзнанието на жена си и донесе една част и я сложи пред краката на апостолите. А Петър каза, Анание, защо Сатана изпълни сърцето ти, за да излъжеш Святия Дух? Хора, когато лъжеш брат или сестра, а в него е Святия Дух, ти не лъжеш човек. Ти лъжеш духът на Господа в него. Повярвайте ми. И вижте резултатите.
Ти излъга не хора, а Бога. И Анания като чу тези думи, падна и умря. Проклятия идват в живота на християните поради грях, номер едно. Поради лъжа, номер две. Проклятия идват също в живота на християните поради лъжливи учения. Добре? Ще ви прочета словото, което е също във вашите библии. Галатяни 1 глава 6 до 9 стих. Чудя се, казва апостола, как вие така бързо се отвръщате от онзи, който ви призова чрез Христовата благодат. Кажете Христовата благодат. Виждате ли? Евангелието е Христовата благодат, а не закон. Кажи не закон. Кажи благодат. И преминавате към друго благовестие, което не е друго благовестие, а е дело на неколцина, които ви смущават и искат да изопачат Христовото благовестие. Но ако и самите ние, казва апостола, той говори за себе си, чувате ли ме? И ако самите и ние, или ангел от небето, не говори за дявол, говори за ангел от небето, ви проповядва друго благовестие, освен онова, което ви проповядвахме с две думи. Евангелието на благодата. Нека да бъде проклет. Както казахме и преди, така го казвам и сега. Пак, ако някой ми проповяда друго благовестие, освен онова, което приехте, нека да бъде проклет. Какво правиме сега? Чуйте ме. Чуйте ме, чуйте ме. Ако аз в момента ви говоря слово на закон, правила и закони, и ви говоря, освен правила и закони, криво учение, вие както ме слушате, така ще бъдете проклети. С това много трябва да внимавате на кого позволявате себе си да бъдете отворени. Хора, много обичам това да го казвам. Дори да съм аз, апостол Павел е говорил за себе си, каза дори и ние, с две думи и аз, или ангел от небето, ако не проповяда това, което ви проповядах в началото, да бъде проклет. Говори дори за себе си, ако евентуално сбърка. Така че, ако аз, Илия Панов, ви нося ереси, криво учение, и докато ви проповядвам, буквално идва хаос и буркотия във вашия живот. Обърквам ви, блокирам ви живота. Хич да не ви пука, че съм Илия Панов, изгонете му тука, защото живота ви, душите ви не е кофа за буклук. Христос е платил цена за вас, не аз. С това внимавайте на кого се отваряте да ви говори, защото докато вие ме слушате, вие се отваряте в момента за мен. И затова не всеки, който казва слава на Бога, е човек от Бога. Много съм критичен, когато някой каже слава на Бога. Исус го каза по същия начин. Исус е майката и братята ти. Моите братя и майка са онези, които вършат волята на баща ми, а не тези, които идват на църква. Когато чуваш криво учение, просто си слушаш криво учение и ти не знаеш, че е криво учение, лъжливо учение, ти очакваш благословение и се чудиш защо идва проклятие в твоя живот. Най-големите проклятия, най-големите болести и слабости са в църквата, не в дискотеката. Повярвайте ми. Бог ми свидето, мога да ви го докажа. Апостол Павел го казва. Мнозина от вас сте слаби, болнави и починали. Говори за християни. Къде? В дискотеката? В църквата. Хора получават слабости, болести и умират някои. Поради това, че не разпознават тялото Христово. В момента, когато слушаш криво учение, ти си под проклятие. И после се чудиш, на църква отивам, дари не давам, десятък давам, не греша, всичко е наред. Господа, какво се случва? Проклятие! Трябва да бъде разрушено и да спреш да слушаш грешният човек. Галатяни 3 глава 10 стих. Защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, са под проклятие. Понеже е писано, проклет всеки, който непостоянства да изпълнява всичко писано в книгата на закона. Чуйте ме. Има голяма вероятност. Ние всички сме под благодат. Но има голяма вероятност да смяташ, че си под благодат, но да живееш чрез закон. Словото казва, че ако пазиш целия закон, а се грешиш в едно, биваш виновен във всичко. С две думи,
Никой не може да изпълнява закона. Давид се е провалил. Много служители се провалиха. Затова Исус дойде при 2000 години и е бил роден по време на закон. Изпълни закона и го разпъна на кръст. И днес ние живеем под благодат, не под закон. Добре, мога ли да бъда малко честен с вас? Как ви се струват 10 Божи заповеди? Не кради, не лъжи, не прелюбодействай. Нали? Те са под закона, между другото. И не са единствените 10 заповеди. 10 заповеди са като основни, но закона са много заповеди. Над 600 неща, ако не се лъжа. Ако не... 613. Браво, че ги знаеш. Доста са. Но нека да видим основните. Не кради, не лъжи и така нататък. Как ви се струва някога от вас да сте се старали, примерно, от понеделник? Няма да лъжа! Някой от вас да го е казал? Или може би от вторник? Или може би от сряда? Нека да ви кажа, аз съм се старал през годините и казах си, от понеделник този понеделник никой не идваше. Защото се опитвах да спазвам законът на Господа, без да имам разбиране, че не мога. Колко от вас сте се казали, от вторник спирам с цигарите. Вече не пуша по 13 кутии, по 2 станаха. Чуйте ме, никой от вас не може да спазва закона. Затова не се старайте да си слагате условия от тази седмица почвам да не греша, да не лъжа, да не крада, да не прелюбодействам. Няма да можеш. Е, брате, какво да направиме? Не дейте да спазвате 10 Божи заповеди. Гледай сега. Какво прави сега Илия Панов? Това не е ли ерес? Нека да ви кажа нещо. Може ли малко да дишаше така? Закона не може да се спазва. Може обаче да се изпълни. Нека да ви кажа как. Ела за малко, мам. Защото целият закон лежи върху любовта на Бога. Чувате ли ме? Вместо да кажеш, от понеделник няма да пролюбодействам. Ще пролюбодействаш. Повярвай ми. Защото си слагаш условие. Няма да греша. Ти разчиташ на твоята сила. Ще паднеш. Вместо да се опитваш да спазваш 10 Божи заповеди, помоли Святия Дух да ги изпълниш. Как? Сега ще ти кажа. Ако обичаш мен, това вече не е върху закон, а върху благодата, върху любовта на Бога. Ако обичаш мен, няма да пожелаваш жена ми. Ето как не просто спазваш 10 заповеди, а ги изпълняваш. Това са две различни неща. Схванахте ли ме? Искам да знам дали сте ме разбрали. Ако не сте ме разбрали, пак ще го кажа. Колкото и да се стараеш да спазваш закона, няма да можеш. Никой не може, никой не е могъл, само Исус, бе хора. Исус е изпълнил целия закон. И Давид се е провалил. Уби приятела си и спаса жена му. Ако опазваш всичко, само в едно, за минус, тогава какво правиме? Окаян човек казва Павло, кой ще ми избави от тялото на тази смърт? Има избавление, Христос. Дойде, изпълни го, прикова го на кръста и казва, под благодат, свършено е. И вече, вместо да пазиш заповеди, няма да крада, няма да лъжа, пак ще крадеш, пак ще лъжеш, повярвай ми, живял съм го. Защото разчиташ на твоята сила. Никой не може да спазва закона, а може да се изпълнява. Как? Святи Душе, помогни ми твоята любов, която е изляна в мене, чрез тебе, от Бога, да не пожелавам. Помогни ми. Вече разчиташ не на твоята сила, а на неговата. И де-факто не казваш, няма да пролюбодействам, а казваш, Святи Душе, аз обичам този човек и затова няма да пожелавам жена му. Няма да пожелавам колата му. И без да осъзнаеш, спазваш, т.е. изпълняваш, без да осъзнаеш, изпълняваш всички заповеди, без да се наложи да бъдеш под закон, а да си под благодат. Разбрахте ли? Казах още един път, разбрахте ли? Или ще му обвинявате? Илия Панов каза в перушица да не спазваме 10 Божи заповеди. А? Когато сте под закон, ще влезете под проклятие. Никой не може да изпълнява закона, само Исус го направи. Ние живеем под благодат, отворете Библията и ще го видите. Апостол Павел казва, колко от вас вярвате, че сме под благодат?
Така че, за да изпълните закона, всичко е върху любов. Ако обичаш Бога, ще обичаш и роденият от Бога. И ако обичаш роденият от Бога, няма да го лъжеш. Ще му говориш истината. Няма да му пожелаеш жената. Ще покажеш любов. Няма да му пожелаеш колата. Ще му покажеш любов. Понеже обичаш Бога и обичаш родения от Бога. Ако обичаш родения от Бога, ще изпълняваш всичките 10 Божи заповеди, без да се наложи да ги спазваш. Да ги спазваш и да ги изпълняваш са две различни неща. А кажи ми дали си разбрал сега или не. О, слава ни Исус. Кажи слава ни Исус. Така че казва, защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, са под проклятие. Виждате ли защо проклятие идва в живота на християните? Един път беше грях, лъжа, лъжливо учение. Виждате ли? Виждате ли за какво става въпрос? Така че мнозина, за съжаление, християни и служители, които проповядат ереси и криви учения, номер едно, запишете си, църквите им са ударени с много болести. Имат постоянно финансови проблеми. Служението им е блокирано, няма растеж. И мнозина такива, в такива църкви семейства са разбити. Защото това е силата на проклятието. Да ти блокира живота. Дяволът влиза, за да открадне, да заколи и да погуби. Но Исус дойде, за да имаме живот. Виждате ли? Проклятието не дава живот. Затова този дявол идва в живота на християните като нещо набожно, което ти ще го приемеш. Той никога няма да дойде в твоя живот като дявол. Примерно да чука на вратата и да каже, дявола съм, дойдох да те убия. Ти ще кажеш, махай се, нали така? Но той ще дойде под формата на... Защото той се преправя на света ангел. Колко от вас знаете, че той се преправя на света ангел? Що да не се преправя на пастор, проповедник, хвалител, музикант, християнин, брат, сестра? Не взимайте всичко за чиста монета. Чухте ли ме? Проверете кой стои за това. Ще кажеш, ама все пак този човек говори слово. Така ли? Дяволът е говори слово на Исус в пустинята. Той му е цитирал 91 псалм. Само, че кой стоеше в пустинята за този 91 псалм? Дяволът. Разбира се, той го е цитирал изкривено. Ако си Божий син, писано е, хвърли се отгоре. Хора, проверете кой говори слово. Кой стои за това слово и кой пее песента? Кой стои за тази песен? Не всичко това, което изглежда, е това. Не ми ли вярвате? Човечеството е паднало поради дървото, наречено добро и зло. Кажете добро и зло. Елате пак горе бързо. Нека да ви обичам да демонстрирам. Тебе ще сложим като добро, понеже си по-висок. Вижте тактиката на дяволът. Бог казва, внимавайте да не ядете от дървото на познаване на и което говори, че злото се криеше зад доброто. И Ева гледаше само добро, но зад това добро стоеше злото. Обърнете внимание, че не злото беше отпред, а доброто. Така че чуй сега това, което ще кажа. Добро в името на Господа, но без Господа е голямо зло. Пак ще го повторя. Добро, да направиш добро в името на Господа, без Господа, е голямо зло. Днес доброто се опитва да отмества Бог. Днеска християни се опитват да правят добри дела и забравят Бога. Трябва добрите ни дела да идват от Бога, а не добрите ни дела да създават Бог. Някои се покланят на добрите си дела. Например, цяла седмица съм хранил бедни, помогнал съм, простих на този, дадох пари на онзи. И си, ти вече неделя се чувстваш добре, че Бог едва ли не сега ще я ръкопляска, понеже цяла седмица си бил добър. Де факто ти ръчиташ на добрината, която си направил, а не това, че той е направил неговата добрина преди 2000 години на кръст. Виждате ли разлика? Това не означава да не направиш добро. Библията казва, вяра без дела е мъртва. Но чуйте, вяра без дела е мъртва. Не се казва дела без вяра. С две думи, делата ви, добрите ви дела трябва да излизат от вярата, а вярата идва от Христовото Слово. Така че отново имаме ред. Вяра от Христовото Слово, които произвеждат добри дела и прославят Отец. Добрите ти дела не трябва да бъдат като добавяне на точки. Колкото добро правиш, толкова повече се спасяваш. Грешка.
Ние не сме спасени чрез това изискване от закона. Това е благодат. Издигни ръце, кажи благодат. Така че пазете се от доброто, зад което се крие зло. Благодаря ви. Така че пазете се. Чувате ли ме? Пазете се. Така че номер 4 казахме, проклятия идват също от ереси, криви учения. Проклятия идват също от изневяри. И говорим до живота на християните. 2 Петър, във 2 глава, 14 стих. Като очите им са пълни с прелюбодейство и с непрестанен грях, като подманват на утвърдени души, сърцето им е научено на алчност. Те са деца на проклятие. Чуйте сега новия превод, ще ви чета. Новия превод. 2 Петър, във 2 глава, 14 стих. Това е нов превод. Очите им са пълни с прелюбодеяни и ненаситни за грях. Те прилъстяват неукрепналите души. Сърцата им са навикнали на алчност. Това са деца, проклети от Бога. А па ти си идвай на църква. Дай си песните. Прави си, че вярваш в Бога. Бам! Развод. Бам! Някой умира. Бам! Финанси изчезват. Бам! Радостта няма. Скръп след скръп. Не може да бъде това Бог. Аз не вярвам в такъв Бог. Той е казал, аз дойдох да ти дам живот и той е изобилен. Амин. Не вярвам в Бог, който иска да ти бъде добре само в финансите, а пък да умреш от болест. Бог каза, аз дойдох, за да имаш изобилен. Кажи изобилен. Изобилен, изобилен живот означава във всяка сфера. Добре да ти е понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя, януари до декември. Всеки Божий ден кажи, ще ми бъде добре. Но колкото се приближиш към Бога и Той се приближи към тебе и се съпротивляваш на дявола и Той ще бяга, тогава живота ти ще процъфти. Проклятия идват също в живота на човека, когато не обичаш Бога. Не ми ли вярвате? Ще чета моята Библия. 1 Коринтяни 16 глава 22 стих. Ако някой не обича Господ Исус Христос да бъде проклет. Вижте новия превод. Ако някой не обича Господа, нека да бъде прогонен с проклятия. Проклятията ще гонят, ако не обичаш Бога. Някой ще каже тогава, всеки ден ще повтарям, Господи, обичам те, обичам те, обичам. Не, той не говори за това. Да обичаш Господа не означава да повтаряш, Господи, обичам те. Да обичаш Господа означава да следваш Господа. Да бъдеш с Господа. Да ходиш с Господа. Да прославяш Господа. Абе, Господи, на църква идвам, десятък давам, на мравката път правя. Колко от вас сте чували това? На мравката път правя. Добър човек съм. Защо идват проклятия? Едно от нещата да идват проклятия, когато не обичаш Господа. И тук не става въпрос сега от понеделник да почвате в молитвата под един час да кажеш обичам те, обичам те, обичам те, обичам те. Тук не говори за това. Да обичаш Господа не означава да повтаряш тази дума, а да следваш Господа. Когато идва време, казах, о, Святи Дух в момента ми пропомня едно нещо. Чуй. Брат ми, аз имам един брат, преди години като се оженил, на сватбата му, аз трябваше да служа някъде около Пазарджик, съединен или беше, не помня. И баща ми и майка ми стоят, брат ми стои, сватбата, трябва да влезем в тържеството и те стоят и ме чакат и казват, какво правим, Илия? Брат има сватба, един брат имаше една сватба и баща ми, той е при Господа, няма да забравя. Ама аз знам, вика, ти си призован, ти не можеш да оставиш делото на Господа. Да знаеш, ние те освобождаваме. Моля те, иди да служиш. И сватбата на брат ми мина без мене. Колко от вас, ако сте на такъв кръстопът, да кажеш, Господи, призован съм за това време. И да пренебрегваш някоя сватба. Напротив, ще пренебрегнеш Господа и цялото му небе, за да бъдеш на най-великата сватба, която означава да плащаш цена за любовта ти спрямо Него. Колко от вас? Бъдете, че аз не ви познавам, аз за първи път идвам в Перущица. Бог ми е свидетел. Ако засегне някой, моля да бъда простен предварително. Вземете да ме таковате сега, нали? Хора,
Павел остави проклятие. Ако не обичаш Господа Исуса Христа, да бъдеш проклят. Новия превод казва, проклятие да те прогонят. И проклятието ще те гони където и да ходиш. Франция, Германия, Австрия ще те гони, защото спираш да обичаш Бога. Виждате ли ви, хора, искам да обичате Бога, искам да ходите с Него. Чуйте ме, света е на своя край. Ние сме на ръба. Вие не виждате ли, че има вероятност да стане Трета световна война? Къде ще бягаме? Къде ще бягате? Единствената сигурност имаме в Христос! Само в Него. Моля ви, обичайте Бога. И като казвам да обичате Господа, нямам предвид нито Павел, нито аз да повтаряш обичам те, обичам те. Колко от вас сте чували песнички? Тук е дева камера. Но когато идва сватба, ти си там, той е някъде там. Де факто обичаш Господа от куплета до припева. Съгласни сте с мен, нали? Няма да ми изгоните. Слава на Исус! Аз ги наричам последният начин. Силно пеят и слабо живеят. А наричам така и проповедници. Силно проповядват и слабо живеят. Силната проповед не е от тука, а е там на улицата. Когато те срещне дявола, да знаеш какво да кажеш. Когато те срещне проблема, да знаеш как да се справиш с него. Когато те удря разна ситуация тежка, да знаеш как да преодолееш. Силната християнска част не е в църквата, а извън сградата на църквата. Така че Павел остави проклятие. Проклет, който не обича Господа. Когато дават любимия ти филм, и вместо да отделиш време за Господа, да четеш Словото и да се молиш, а любимият ти сериал, турския сериал, сапунените сериали, и ти 2-3 часа ще стоиш, няма да затваряш очи, не ти се заспива, но тръгваш да се молиш. Заспива ти се още първите 5 минути, а 3 часа стоиш пред телевизора. Е, много обичаш Господа, сега те разбирам. И после се чудиш, ама откъде това проклятие? Еми, от Константин Величков. Проклятието идва, когато не обичаш Бога. Проклятия идват също от устите на християните. Един християнин прокляня друг християнин. Яков 3 глава 8 до 10 стих. Но езика никой човек не може да укроти. Неудържимо зло е, пълен със смъртоносна отрова. С него благославяме Бога и Отца и с него кълнем хора, създадени по Божие подобие. От същата уста излизат благословения и проклятия. Виж какво казва Яков, братя мой, говори на християни, това не трябва да бъде така. С две думи, колко от вас сте го виждали във вашия живот? Някой, който просто те е надстъпил по мазола или просто не го харесваш, ай да не кажа другата дума, направо го мразиш. Бог да те благослови. Ама не с такова благословение с финансово, идва ти се керамида върху него да падне или нещо да се случи. Проклятия се изговарят също от усти на християни върху други. Ето защо трябва да бъдеш силен в духа, да се покриваш кръвта на агнето, да бъдеш силен, да се молиш, да търсиш Бога. Това е като да вземеш Божието всеоръжие. Когато огнените стрели на дявола летят, чуйте ме, огнените стрели на дявола не летят директно от него. Някой от вас да не се лъжи, че стрелите идват директно от дявола. Не, стрелите са поставени. Да, в езика на хората. И стрелите, дяволът ги стрелва чрез хората, от устите им, от ръцете им. Пред тебе гледаш брат и сестра и той те проклиня. Ти не виждаш дяволът пред тебе, гледаш брат и сестра. Така че дяволът използва хората. С това трябва да бъдат разрушени тези неща. Проклятия също идват от кражби. Нека да ви дам много силен пример. Преди много години съм бил... Нещо научавате ли много, кажете честно? Да спирам ли или... Добре, благодаря ви. Чуйте, това е много важно. Преди много години... Един служител, тогава беше служител, вече не. Отивах при него със съпругата ми да го търсим, защо не идва на църква. Търся го, нали, обикалям го.
Той беше вътре със семейство, с жена си, с родителите си. И започнах да му говоря за Господа, за да може да го върна при Господа, да го върна в църквата. И ми направи впечатление хубавата му врата. Ама вратата беше уникална, железна врата, която ми прави нещо впечатление, наистина нещо красиво. И викам човек, нали, няма да му кажа името, викам човек, защо така остави Бога, какво правиш, какво се случва с тебе? Викам, представи си, ей тази, викам, хубава врата. Представи си, викам, че е открадна. Дори да е затворена, дяволът, викам, може да влезе през нея да ти разбие живот и семейство. И да се разведеш. И те всички започнаха да се гледат в очите, включително и родителите му. Викам, що се гледате, бе? Открадната е вратата! Викам, какво? Ами наистина е открадната. Или, викам, Господи, ако знаех, нямаше да го кажа. В смисъл, аз дадох пример. Аз без да искам, улучих, че вратата е открадната. Ек, викам, какво правиме сега? Не знам. Викам, Библията казва покаяние. Е, да, нали, и те мислят покаяние да плачат. Покаяние означава връщаш това, което не е твое. Как се казваш? Ева, Данче. Да кажем, това е било твое. И ето го, браток. Ева, как се каже, брато? Николай. Николай. Приятно ми, брато. Идваш и му взимаш цветята. Взими му цветята. Отивай сега в църквата. Взимаш микрофон. Дайте му един микрофон. Дайте му един микрофон. Не е нужно да го пуснеш. Само демонстрирай. Примерно, пееш, Господи, благодаря ти за тези цветя. Кажи, Господи, благодаря ти за тези... Благодаря ти. А ти почни да плачеш, че ги нямаш цветята. Цветята ми! Ти кажи, алелуя! Виждате ли картината? Той благодари, че ги е откраднал, без да е платил цена, а той плаче, защото ги е загубил. И шефа гледа отгоре. Кого мислите, че ще благослови? Кого мислите, че Бог ще бъде съгласен с него? Казах му на този човек, трябва да върнеш вратата. Чуйте ме, не е върна вратата. Чуйте ме, не е върна вратата. Ама днес, искате ли да ви кажа, беше железна врата. Мина през тази врата дяволът и му разби живота. И в момента е разведен. Аз живеех в Канада. Ще съкратя ситуацията. Живеех в Канада. Когато Бог ми каза да се върна в България, говорих там с пастора, живеех там, служих в една църква и пастора ми даде да служа като за последно, защото се прибирам за България. И той каза на всички, а тази църква беше много сериозна църква. Директор на банка в Торонто, директор на банки, хора от висок ранг. Не, като свърши службата, нали, аз проповядвах, служих, хвалих Господа. Той казва, нека да съберем дарение на пастор Илия, защото той стръга за България. Отпред имаше две огромни кошници. Изкараха цветята и ги напълниха. Повярят ми, много пари бяха. И дойде един директор на една банка, сложи ми само тук $100. И само с тях се прибрах. Всички останали пари вече повече от 15 години. Никой не са дошли в животът ми. Защото той излага църквата, че уж на мен ги събират. Пастори, ще ти ги спратя, вика, по сметката. Повече от 15 години. И знаете ли какво се случи след това? Имаше две църкви. Жена му разби живота, разведе се, всичките му къщи е взел, църквите паднаха, нито една църква. Хора, трябва да внимаваме. Чувате ли ме? Един друг случай, подобен. Един мой познат, който ми разказа подобна ситуация, е бил също в Америка. Също му събраха пари. Също му сложиха едни долари. 100 или 200, не помня, с тях се е прибрал. Също пастор е казал, ще ги изпратя по сметка, не му е изпратил. И чуйте ми какво стана. Умря. Номер 8.
Проклятия идват също поради гордост, бунт, омраза. Не дейте да мразите. Номер 9. Наследствени проклятия. Има хора, които умират на една и съща възраст, защото това идва от техният род. Има хора, които умират от една и съща възраст на определени години, понеже дядото е така умря, бабата, майката, бащата, децата, сега внуците. Това е наследствено проклятие, което удря като композиция. Трябва да спре, като се разрушава. Накрая на службата ще го разрушаваме това. Това се нарича наследствени проклятия. Има хора, които се развеждат. Дядото, бабата се разведе, родителите се разведоха, те се разведоха, децата им, внуците им се развеждат. Композиция. Бам, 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 бам. Всичко в Христос се прекъсва. Но стоиш ли далеч от Христос, всичко идва отново. Между другото, бях на 13 години, когато баба ми постоянно ме проклинаше. И да ме гали, бях на 13 години, и да ме гали, и да ме... Нещо съм я ядосал. Минингит да те удари. Не спираше тази жена. Минингит обаче не ме удари до ония момент. Бях на 13 години и баща ми много ме биеше да се откаже от Бога, понеже искаше да бъда музикант. Много ме биеше. И аз казах, и то в ума ми, не съм го казал дори с уста, казах, Господи, за сега се отказвам от Тебе, че баща ми много ме бие, като порасна, идвам на себе си, викам, живам живота си в своите ръце и викам, никой не може да ме вземе от Тебе. Още на вечерта, не след два дена, дойде една огромна, буквално сънувам, как идва огромна ръка, минава през покрива, викам, край, това е ръката на Бога, защото се отказах от него, идва и ме удря. И на момента, като му удря в съня, ослепявам, реално ослепявам. Ставам от съня, почвам да рева, да викам и на момента получавам менингит. Умират 2000 клетки в главата ми. Защото казах, Господи, отказвам се от Теб. И веднага думите на баба ми, дяволът ги взима, менингит, ето ти менингит. Когато някой те проклиня, примерно да умреш или това да ти се случи, ти си в защита в Христос, никой не може да те докосне. Но в момента, когато се отдалечаваш поради грях, поради нещо, просто отдалечаваш се. Всичко това, което дяволът е казал чрез някого, ще даде в твой живот. Чувате ли ми, какво ви казвам? Номер 10. И свършвам след малко. Самонанесени проклятия. Знаете ли колко от вас сте казали, например, защо живея? По-добре да умра. Не ми се живее. Този еди къси живот, почваш да проклиняш. Проклинаш деца, проклинаш жена, проклинаш мъж, проклинаш майка, баща, проклинаш себе си. Примерно, ударил си си пръста без да искаш и в същото време си носил, да кажем, телевизор. Ах, проклет телевизор, ти си проклет телевизора. И после казваш, защото не работи, проклел си го. Самонанесени проклятия. Родители проклинят деца, деца проклинят родители. Колко от вас сте казали някоя за децата ви или вашите родители на вас? Нищо не става от тебе. Нищо няма да става от тебе. Отиваш на училище и си най-некадърният. Само двойки. Да. Понеже изговорено слово върху тебе. Етикет. Директор ще стане. Затова хората не стават директори. Ромите са чистачи повече. Използвайте езика си. В добрия смисъл в името на Исус. Издигни ръци и кажи, директори. Освобождавам върху децата ми и поколението ми. Да бъдат директори, професори, доктори, в името на Исус, адвокати, бизнесмени. В мощното име на Христос. Удари ръкопляска на Господа и кажи амин. Проклятия идват също. И пари изчезват в живота ви, поради това, че печелите пари по несправедлив начин. Печелиш пари по несправедлив начин. Вижте, аз съм живял в Англия и знам как крадат системата доста хора. И румънци, и всякакви. Но българите не го правят. Знаете ли, развеждат се по документи и по документи пишат разведени, живеят под един покрив и тя взима пари, той взима пари и се фукат. Господи, Господи, благодаря ти, Господи, че ни благословяш, Господи, Господи. Ами викам, това е лъжа, това е проклятие.
и по-късно развеждат се. Чувате ли ме? По-късно развеждат се. Мога ли да кажа и това? Мога ли? Да. Често мога ли? Да. Моля ви тогава, слушайте ме. Баща ми е починал, той е на небето, той е при Господа, понеже аз му боговествах, прие Господа, умря преждевременно, за съжаление, поради грях. Той е при Господа. Но чуйте ме от каква болест умря. От същата, която си е написана епикризата. Понеже в София преди години, не знам сега дали го правят, измислят разни схеми, дай 200 лева, ще те пенсионирам. И на епикризата му писаха болест, която той нямаше. И когато аз разбрах, че това направи, казах на майка ми, чуйте ме какво ще ви кажа. Вие си вкарахте автогол. Умря от същата болест. И пенсията дори не е могъл да си я схарчи. Малко не ви ли прилича на Юда? Продаде Исус за 30 сребърника, не може да се купи и кола. Парите отидоха за гробища. Проклятия идват в живота на християните по несправедлив начин, когато печелиш пари. Е, сега разбрахте ли защо? Много ме мразят. Не хората, бе, приятели, а демоните в хората. Хората са добри, като им махнеш демоните. Не, не, Бог ми е светло, хората са много добри. Просто като им махнеш демоните, много са добри. Защото Бог е добър, той ги е създал по своя върси подобие. Но като им махнеш шимпанзетата, пари печелиш и те изчезват поради несправедлив начин на печелене на пари. Чуйте това, когато говориш срещу помазани служители, парите са ти блокирани. Болести идват, когато говориш срещу помазани служители. Няма да кажа имена. Не са от България, те са извън България. Известен служител. И двамата са известни. И един известен служител говори от тамбона срещу другия. Направо му казва името. И по-късно той се разболява от рак. И застава пред Бога и каза, Господи, защо се разболях? Защо, каза, говориш срещу моят помазаник? И той дойде на себе си, дигна му телефона веднага и каза, моля те, прости ми, защото говорих пред тебе публично. И сега в момента са най-добрите приятели. И беше изцелен от този рак. Говориш срещу помазани. Не очаквай благословение в финансите ти и здраве в тялото ти, защото ти говориш срещу помазанието, което Бог сложи в него. Пари чезват от твоя живот, понеже това е проклятие, когато инвестираш в неправилен човек. Когато инвестирате в неправилен човек, ще бъдат спряни парите ви. Имаш един случай, бях дал едни пари в един човек и Бог ми казва, ако му дадеш парите си, аз ще ти спра парите. И аз въпреки всичко жалостив към човека, викам, нали, направих се, че не чувам и му дадох. Докато му давам, той е казал, аз имам чувство, че Бог не иска да ми дадеш парите си. И въпреки всичко му ги дадох. И Бог е спрял парите ми. И веднага се покаях. Викам, Господи, повече няма да ги дам там. Финанси спират, когато даваш в неправилен човек. И инвестираш в неправилен човек. Не говоря само за финанси. Време, разговор, взаимоотношения. Ти инвестираш. Ще кажеш, ама Бог нали обича всички? Трябва така ли? Бог обича всички. Кажи всички. Всички. Но всички ли ще отидат на небето? Е добре, нали Бог обича всички? Да, Бог обича всички. Но не всички слушат Бога. Не всички обичат Бога. Тогава защо ще инвестираш в хора, които не обичат Бога? Библията казва, те са под проклятие. И ако ти започваш да тичаш с тях заедно, влизаш под тяхното проклятие. Номер 12. Не е нормално често да губиш неща от живота си. Често губиш пари, телефони, скъпи неща, чанта. Купувате неща нови в домът си. Чупят се, развалят се. Не е нормално, това е проклятие. Постоянно си излъган от някой. Често крадат, нали, често някой краде различни неща от тебе. Бори се да успяваш, но винаги нещо ти липсва. Купуваш нещо, продавачът ти казва, уникално е, прибираш се вкъщи и прецаква те. Това е кражба, това е проклятие. Крадецът влиза само до крайната, за който да погуби, казва Исус.
И последно, чародейство. И ще се молим. Чародейство. Чародейство прекъсва молитвения живот. Някой от вас тук едвам се молите. А не, че не желаете, искате. Но нещо ви блокира молитвения живот. Телефон ще звъни, нещо друго ще дойде на идея да направиш нещо. А да тръгнеш да се молиш, дете ще плаче. А да тръгнеш да се молиш, ще ни се спи. Просто не можеш да се молиш. Чародейство. И това е демон. Отваряш Библията да четеш. Заспал си още при първото четене. Това е чародейство. Това е демон. Блокира ти финансите, печелиш пари, изчезва. Чародейство. Не можеш да се развиеш духовно. Мнозина християни чародействат други християни. Това е причината, мнозина, приятели, да не успявате. Надявам се да съм ви помогнал. Не съм тук, за да ви наранявам. Не съм тук, за да ви причинявам болка. Не съм тук, за да ви покажа колко съм велик проповедник. Не съм такъв. Нито съм апостол, нито съм пророк, нито съм по-добър хвалител. Аз съм това, което съм благодарение на Господа. Нищо друго, освен глас в пустинята, като всички вас. И тук в момента не съм дошъл да ви кажа колко сте грешни, колко сте смачкани, колко съм добър аз. Просто ако забелязвате, не знам дали забелязвате, погледнете, изпотих се, погледнете с каква страст или с каква болка ви говоря. Все едно сте моя църква. Аз водя църкви, пророчески дом, имаме 9 църкви. Навсякъде съм по един и същи начин. Все едно говоря на моите хора, понеже ние сме едно цяло. Нищо, че имате друго име на църквата ви. Ние сме тяло Христово. Боли ме за всяка душа от вас. Понеже искам българи, роми, турци да ви видя на високо ниво. В образованието, в културата, във възпитанието. Във всяка сфера, в здравето, в финансите, да бъдете добре. Не казвам, купете си самолети. Но Исус е казал, че е дошъл да ни даде добър живот, изобилен живот. А не проклет живот. Да живееш всичките си години на тази земя. Да живееш ти и твоя дом. Децата ти около теб, семейството ти около теб. А не разпокъсан. Жената на църква, мъжа далече и обратно. Децата на църква, родителите далече или обратно. Това е разпокъсване. Знаете ли, мнозина ми казват, ей, казва, много ви харесвам, много ви обичам. Вие, казва, носите благодат в сърцето ми, като гледам как служите с цялото семейство. Нека да ви кажа нещо. Платил съм цена за това. Когато децата на някой от вас, вашите деца, са били на различни места, моите деца са били на късо, възпитавани от мене. Когато някои от вас сте били в дискотеки, в лоши мероприятия, моите деца ги държах на късо. Да се молят с мен, да ходят с мен на църква, да търсят Бога. И днеска аз имам здраво семейство. Не защото съм специалист, а защото съм ги държал за Господа. Възможно е ти и твоя дом да служите на Бога. Възможно е ти целият ти дом да служиш на Господа. Но има един дявол, който идва и краде. Съпругата ти, мъжът ти, децата ти, носи ви различен език. Мъжи и жената не могат да се разбират, не могат да имат общ език. В църквата едно, в къщи друго. В църквата, алилуя, в къщи бой, проблеми. Говорят на различни езици. Това не трябва да бъде така. Помните ли? За всичко имам сила чрез този, който ме подкрепя. Се разбирате ли, че не е лесно? Но е възможно. Не е лесно. Нали? Ако искаш да бъде добре, бъркай по-надълбоко. Здрава къща устоява при земетръси, когато има силна, дълбока основа, която се бърка много надълбоко. Понякога не е много приятно надълбоко да копаеш. Колкото надълбоко копаеш, толкова повече бетон и желязо ще слагаш, която ще струва пари. Също е и в духовния свят. Колкото надълбоко бъркаш, толкова повече ще болиш, ще започваш да изкарваш неща, които са били скрити дори от тебе. Ти не знаеш, че са били там, но ето, почваш да бъркаш и те са там. По-добре е днеска да бъркаш, отколкото Бог утре да бърка и да е вече късно. Днес, ако чуеш гласът на Господа, не закървявай сърцето си. Павел казва, проклет, който не обича Господа. Не е нужно да повтаряш, обичам те сега, обичам те.
Да обичаш Господа означава да го следваш. Да обичаш Господа означава да платиш цена за вярата ти. Да обичаш Господа означава да държиш греха далеч от теб и твоя дом. Възможно е, приятели, кажи възможно е. За всичко имам сила, че този, който ме подкрепя. Някои от вас, знаете ли, че имате сериозен проблем с непростителност? Дори сте вътре в момента с хората, които не може си прощавате. Някои от вас, има ги тук, на това място. Някои са там, някъде на улицата. Защото са те наранили. Вижте, когато освобождаваш прошка, ти не правиш услуга на този, на когото я даваш. Правиш услуга на себе си. Понеже Бог няма ти прости, ако ти не прощаваш. И затова понякога болести не се изцеляват във вашия живот, финанси не се възстановяват, понеже задържаш тази прошка и Бог задържа и нямаш връзка с небето. Когато нямаш връзка с небето, нищо и не идва оттам. Време е да прощаваш. Кажи, за всичко имам сила. Чрез този, който ме подкрепя. Дори да освобождавам прошка. Може ли да се изправя?